Чрез прави на вечеря. Съзрих там, се облечем, я премискат, я пелим на шкампе, я купам винчка. Па закай па нити рачуна не приме, си не би било трябва да плачат. Сам рачун да приме, па да покаже къде тук е по мен. Ами ти разумеш? То па ни лепо. Бедах, първи кадър там, еди там! А па ви два дела така, ка си глухонем? А глухонем? О, не, да. Арес, а глухонем, ама му филму, па супер! А не чуеш, бедах, па гремо на друга стран! Си бедах? Какво е с тобо? Ти не бош с ним снемал, али кай, бош енга спил се, бош... Ега покадим се, имамо час, мъкле до ютра, но запали, много ще ти запалил, тема запалил! Ама, какво ще мене снимам, макай? Преди кадър е там! Увърсто... Ей, това го разумел, просим да повече се би дал увърсто. Камермен, туди ти, я, отлично! Кърпо час и се имамо час. Ами без да спох, кай ми снимамо данес след. Та сигурно е вели я, кай двигаш то роко. Кай снимамо данес след? Зърно соли. Зумеш? Yeah. Кай е то? Кай е то? Кай ми снимамо? Кай е то? Ко ми два данес снимамо? А? Не разумеш, ей окабо. Ти сигурно веш кай си пършо, не? Жеки смо те плачели. Кай снимамо? Звърст е, просим повей. Повей ми кай е та звърст. Драма е. Ни тако камермен, драма е, я се веда. Я драма, мамо два фанта, не? И потем се залюби там, върни се тляле. И тако напред се надалю. Кепа Мариан! Не бом се дъра, зато мам тебе, греш гейскат, просим. А за беше мамо седо. Кът е страх, да те бом дару. Се те не бом. Здраво, Ян. Се причуем за замуждане. Здраво, Мариан. Лей, се ти кланям се ти. За то, кой си генерал. Не раби. А я, мушкърки. Пейди, каже си, Мариан. Само води там. Добре, Мариан. Зложен камито снимамо, кър видим на тума му, и глухонеме, бедаке. Ще му стат кай он. Штарта му, Мариан, повей гости. С веселием повем. Се прави та филм и се именуе Зърно соли. Зърно соли. Филм е драма. Драма некай мало романтики ще усебуе здравен. Представлю два главна протагониста, Мери и Джери. In ta dva bosta pač na koncu se zaljubila. Potem, ona dva se zaljubita? Ja, in malo se pač na koncu poljubčkata, da se vidi ta... Poljubčkata se? Samo tako malo na... Ne. Ma ne, se je samo malo, tako samo na... Stoj mene tikat, Marjan. Vem jaz to prevedet na scenarij. Kaj pa, a ne štima kaj? Marjan, dej ti malo tle dej na red, jaz grem pogledat to scenarij, ker nekaj ni prav. Ne stoj se mi tako smeja. Ok, zdaj, ki je Dragan šel, bom pa kar jaz prevzel, ne. Dajmo kar pejte vi dva tam na svoje mesta, ne. Bom jaz snemal zvok, ti pa boš posnel kar tale, tole, ko se ljubčkajo, ne. Ja, to se mi zdi kar v redu ideja. No pa dajmo, kar, dajmo fantje, dajmo en, dva. Snemamo ljubčkanje! Ok. Mislim, to je sam igralec. Dajmo snemat. Ok, to bo super. Dejte se bolj skupaj, vi dva. Bolj... Pokažite to romantiko. Dej povem un malo bolj na glas. Romantika! Ja, ne, poslušaj. Ok, samo trenutek. Tako, ti se kar lepo
obrni, ne, da pokažeš to faco, ne, tako profilček. Ja. Bomo, ja, okej, okay, tako. Tipa, tako malo bližje, stopi bližje, bližje. Tako, ti mu magari tako snemi očala dol. In potem ga kar, lahko ga zaližeš, lahko ga pa samo, ja, okej, okay, sej poljub bo tudi dovolj. Tako, ti si pripravljen? Sedem tam in končamo. Smo za? Dajmo! Dajmo roke! Okay.